Край на досадното чистене с вредни химикали. Представяме ти Shark Pocket Pro. Парочистачка 2 в 1. С Shark Pocket Pro бързо и лесно почистваш целия си дом. Без препарати и химикали. Единствено с пара. Shark се умява да замести абсолютно цялата битова химия, която ползва до този момент. Shark Pocket Pro е уред 2 в 1. Отдели мини паростройката от основното тяло. Постави желаната приставка. С универсалната приставка на Shark Pocket Pro почистваш лесно цялата кухня и баня. За по-трудно достъпните места се използва универсалната приставка. С приставката с гумено перце на Shark почистваш прозорците, огледалата, стъклените маси и душ кабината. Почнах да си шарквам. Много бързо измих прозорците. С четката за фуги и детайли отстраняваш лесно наслоената мръсотия. Фугите и плочките грейват. С приставката за концентрирана паростройка почистваш цялата баня. Ползвам Shark дори за дезинфекция на тоалетната чиния. И това не е всичко. Shark има и приставка за килими и мокети. С Shark всички настилки в дома ти са перфектно почистени. С парочистачката Shark Pocket Pro 2 в 1 почистваш целия си дом, от пода до тавана. Единствено с пара. С Shark пестиш пари от вредни препарати и химикали. Чистиш бързо и без усилия. Получаваш Shark Pocket Pro 2 в 1, парочистачка и мини паростройка в комплект с 2 микрофибърни подложки. Само сега получаваш още 2 подложки подарък. И още приставка за килими и мокети, приставка за прозорци, универсална приставка, четка за фуги и детайли, приставка за концентрирана паростройка, мерителна чаша и чанта за съхранение. Струва ли си цената? О, да! Поръчай Shark Pocket Pro още сега. Вземи го на изплащане без оскъпяване. Само за 10 вноски по 36,80. Почисти дома от пода до тавана само с пара. Без химикали. Само сега получаваш и подарък още 2 микрофибърни подложки. Потърси Shark в сайта и в магазини Topshop.